На 10 октомври около 19.30 часа постъпва сигнал за два горящи пластмасови контейнери за смет на улица Бърни Бонче в Видин. Пристигналият на място екип на районната служба пожарна безопасност и защита на населението е потушил пламъците. Като причина за инцидента се посочва небрежност при боравене с открит огън. В резултат на действията на огнеборците са били спасени паркираните в близост два автомобила. През изминалото денонощие огнеборците са реагирали на 4 сигнала за пожари, но без материални щети. Екипите са гасили запалени сухи треви и храсти в землищата на град Кула и селата, Новоселци, Извор и Дреновец.